София Рафаели. Прекрасно изпълнение за София. Абсолютно решена да се бори. Много спокойна, спокойна ми се видя на терена. Овладяна. Много овладяна, много чувствено съчетание изигра. Видя се просто, че всеки един елемент и всяка една връзка са изработени и всичко, което прави, абсолютно поставено по музика. Образът, който ни показва на терена, е на Пулчинела, персонаж от италианската комедия Дел Арте. Гласът е на Мария Мацота. Много интересна композиция. С изключително висока стойност, със сигурност. Всички лавини, ето виждате, от рисковете с осложнени критерии.